това е. Довиждаме. Невероятна прилика. Аз просто... Да. Айде, пуснах таймера! Пуснах таймера! Чойтър, не е честно. В който трябва един супергерой да помогне на градът Венавил. Виждаме едно момиченце в нужда. И... какво стана? Какво стана? Помощ! Чакай, мога да идвам на помощ, момиченце. Не ми стигнаха силите, съжалявам. Interrimo ad appare dorime, ameno lancirei. Съжалявам, момиченце. Скочи ще те хвана. Аз искам да свалиш парчук. Скочи ще те хвана, момиченце, закривам се. Крипър до тебе. You know I'm mobbing with the D.R.E. Има много шумаби, чакай. Нещо гръмна. Един, защото не мога да ме инвайтна всички наведнъж. Един по един мога да ме. What? Някой май донейтна. What? Чух да спорда. Вената донейтна едно евро. И вика. Значи, благодаря ти, Вена, обаче супер ми е неудобно да ми донейтнат хора по начин. Така че може да ми го прави. Искам да ти видя да бъркаш. 81 човека. Тук сме хора с принцип. Дарим ли 100 човека? Съжалявам. И моята ми донейте повече, защото наистина се чувствам много неудобно. Те едно си дал 2 лева и така. човек. За всички, които не бяха добавени в тази игра, ще бъдат добавени в другата игра. 103. Oh, what? 103. Your booty drop. Вената е дволен.
Allahu Akbar. Терориста чуе тука за песента. Allahu Akbar. Емелджи ли съм или не съм емелджи? Allahu Akbar.